Уважаеми дами и господа, казвам се Антони Найденов. Hello, my name is Антони Найденов. I'm so sorry. Тъй като бяха направени много нагли показни статистики, не само в пътна безопасност, но в IT сектора, за жалост в България, абсолютно нищо не се е променяло, като се е променяло до части и в положителен план развитието на България, но лично аз първо искам да се извиня, когато сте ми видяли по някакъв начин в различно поведение и държание. В България съм виждал от медии и радиа спекулации, фалшива информация, изопачаване на приказките от тролове. Аз съм много голям опит между другото, но малото поколение след 2000-та година са станали толкова нагли, безплатно платено, рушат абсолютно, прощайте, всяко образователно кариерно развитие и период от 2001, 2006, 2008 година не съм виждал такова нагло поведение. Може би едно се приказва масово по медии. Забелязал съм, че в София през последните 5 години имаше баланс от младо поколение. Аз все още участвам в този баланс по един и друг начин. Като един човек имал съм и възможност да участвам в общо, като масов участник и масов участник в някаква инициатива, в някакво мероприятие, в някакъв проект, в някаква изложба, в някаква презентация, в някаква тип събиране на група хора от различна възраст с различна цел. Образователна, инициативна, приключенска и за пример и градивно различна. За жалост, аз знам, че тъй като при всеки е различно, имате информация за мен за компютърните програми, които съм ги правил. В момента правя нещо, което е полупрофесионално, полуаматьорско, аматьорско-професионално. Сега ще ви кажа какво всъщност от 2001 година, от 2001 до 2006 година, какви са способностите, прощайте, тъй като имам и доста, всеки има някакви здравословни проблеми. Сега, тук имам ни листи, това съм го написал последния начин. Първо, от социално-економическа гледна точка и изключително много, аз това, нали, което ви го казвам, така не ще го направя, просто това ми е знанието, опита от 2001-2006 година. Най-вече добавям опит към 2011 година, като се допълнително бях участвал в една кауза, пътна безопасност, за жалост. Много изопачават, много лъжат колегите от пътта безопасност, тъй поне, които мен с това ме мръзва всъщност и много останали, но не искам да говоря за колегите от пътна безопасност. Много ме е трудно с червения кръст, между другото, с синия кръст, то аз дълго раз това го синия кръст, международен синия кръст, малко по-късно ще организирам реално погледнато и мероприятие, тъй като нещо, което си го написал в минало време, трябва да продължиш смело и отделно да покажеш инициатива, тъй като относно Синя 005, звяга, ако мога така кажа, Синя кръст, Международния кръст, то не е нещо лошо. Доброволно, аз примерно относно космоса, това, което съм казал, ако сте чули нещо за мен, всичко мога да направя, това нещо просто не ми остава време. Да, Синя, това е небето, космоса, планини, реки, море, язовир,
спорт, тъга, космос, демокрация, европейско-евразийска, международна, българска демокрация, правова. Но в България не сте разбрали следното нещо, че всеки трябва да се труди по някакъв начин. Като аз много съм се трудил и ще направя един подарък те, които ми хващат логиката в IT сектора. Сега, по принцип знам, че младото поколение има едно импулсивно и детско, и то не е точно наивно, но импулсивно държане към вият някакъв такъв като мен. Аз мога ви кажа, че съм се доказал винаги, аз съм на 36 години, съм се доказал като винаги, не съм първо, дори да вижте нещо, е, то е едно и също, не го мислете като едно и също, от гледна точка на това, което аз примерно гледам нещо, което е коренно различно. Начина на презентация, начина на идея, начина на промоция, начина да предложиш нещо, начина да помогнеш по някакъв начин, идея, разнообразие. Колкото повече разнообразие положително от образователна гледна точка има в България, аз това правя през цялото време, между другото, засипал съм с информация, но тази информация, аз така не, че нали, личният интелектуален труд. Искам да ви кажа, че ниското образователно съсловие, буквално да ме разбирате, означава първо. Сега ще направя един подарък. Аз знам, че ще го направя, аз съм го виждал това нещо, само с един датчик от пътна безопасност. Не случайно връщам жеста, нещо... То е... Взимам нещо, примерно като го ползвам, за облагодарявам. И тъй като и аз мога го... Нали, аз съм способен на това, но това не е лапшкия къл. Аз пък разширявам много датчиците по правилен образователен начин и моля само IT специалистите да го правят с цел добросъвестно и ние... Аз по принцип това, което го правя, някак да злоупотребиш, освен да ти се смеят. Реално погледнато, но никога не насочвайте музикалната и филмовата индустрия като такъв, като мене, защото това, което чуете, особено към пътната безопасност, и аз не съм тръгнал в принцип. Прощайте. Не е лесно. Лятно есенен грип. Знаете ли колко ние не имало срещу мене обаче? Това малко неудобно. Много искам да умреш. Що ни пукни, що не умреш. Сега. Знаете ли, никой не го е казал в лицето обаче. Ще ви помоля обаче никога да не коментирате винаги хората, които... Когато качеството е занижено на... Как да го нарека на... Дори от социална гледна точка, шумометърната чуваемост, но относно шума, в градски и в столичен район, наречено град София, мога да ви кажа изречението. Аз лично съм чувал едни хора толкова нагли. И аз съм правил грешки, аз съм правил мнение, като после съм дал едни отговори, където е било доста неудобно, защо се е случило нещо в миналото, но много се личи ефтини заяждащи се мероприятия относно разграждането като един труп или един как да кажа, пясъчна крепост, която е направена от миди, камъчки и от кал, примерно от кал, от сламо, от дърво, от пясък, калчук, такъв тип. От глина също.
Сега, 127 програми ще ви дам безплатно относно шоумета. От мене обаче. Връщам се жеста, като се отбългарих естествено. Защо не съм го правил? Винаги ще има и хора от моя роден град, които не могат да разберат следното нещо. Това, че не съм завършил езика гимназия, математическа гимназия от 90-те години. И след 2000-та година. И след 2010-та. Дори след 2015-та в град София, тъй като знам с какво занимавам, мога ви кажа следното нещо. Първо, научете се не по престъпен, лабилен, страхов, притеснителен начин да общувате с хората и не по мисловен, градивно, отблъскващ начин да се чувствате виновни. Просто начинът е като една тинейджерка, която докато бърза да прави нещо, сега ще ви кажа едно нещо. Примерно съм в училище, примерно съм в университет, примерно, само малко неудобно. Знаете ли какво ми е неудобното обаче? Пример, аз съм в един мол. Така. Тук в София го приема за нормално, обаче в по-малките градове го приема така свърхемоционално, свърхемоционално, свърх изнервящо, свърх дразнещо. Аз как роден от град Добрич съм така, ме ме обиждат, ти имаш сърце от лови. Наречено свинска мас, агнешка мас, телешка мас, без сърце, де факто умрял. Аз мога ви кажа, че мозъка ми е като на убито прасе, черен дроб или бял дроб, примерно, или на крава, на телен или на бик. Или, примерно, на октопод, на медуза, на калмар, на, не знам, казвам, давам някакъв, на гъба, принципно. Сега. Много се извинявам, в момента е около 3 часа вечерта. Може би в Нью-Йорк, Съединените американски щати. Сега е около 3,5-4 часа, не съм гледал часа. В София, в България. Сега е след обед в Нью-Йорк, Съединените американски щати, долу, ако има лъжа паметта, по часова разлика. Или сутринта в Лондон, в Англия. Така, не съм запомнил всички часа разлика, но по случая мола. Бях сетил едно нещо. Хората много слушат едно и също. Сега. Аз мога ви кажа, че някои жени ги възприемам като майки. Аз това доста мълчах. Много бащи ги възприемам като бащи, принципно. Ма те не са ми бащи, те не са ми майки. Сега някои братя съм ги приел като брат по някои каузи. Някои се търкат сестри, но те не са ми родни. Да знаете. Това да го допълня. Сега, относно подаръка ми, има нещо връзка с мол. Имам връзка там, къде ходи прямо, маркет. И така. За жалост, здравословното състояние на България, включително и аз съм в тази статистика, и на мен от 100 години ми се е намалило диаграмата, живото диаграмата от 100 на минус. Обаче това примерно аз в момента мисля като пенсионер. Като човек, който да оцели поне на 25-50% да си върне това, което е изгубил от предните 2-3 години, то е здравословно, но това не означава, че живе по-малко. Аз може да живе и по-малко. Или повече. Аз бабче потърх едно и също. Сега така ще да живе повече. Но имам през здравословно, качествено. Сега, по случай живота качествено, здравословно, всеки има минус. Така. А също така мога ви кажа, че радионата медия,
медията радиона, интернет радиото, телевизионната радиона медия, интернет медията, международната медия, европейската медия, евразийската медия, нали, посъюзно-европейската медия, общо всичко, космическа медия. Мога да ви кажа, че аз моята космическа медия, то моята медия е космическа медия, радио, космическо радио по-точно. Нали, общо, горе в космоса, но това, че не съм в космоса, това няма никакво значение. Винаги те, които са в космоса, винаги могат да дадат някакви пейзажи. Винаги ще си мисля, че съм там, но аз нямам такива цели между другото. Да го знаете. Сега, по този начин забелязал съм, че дори вече днешно време да те е страх и от полицията, между другото. Честно, знаете ли защо? Аз като гледам през последните 5 години какви хора стават полицаи, аз имам чувство, че те не са станали полицаи, защото е призвание, то е защото да могат да оцелят от социална гледна точка. А и като напуснат, пак влизат в един филм за социална гледна точка, обаче като видят нещо, видях нещо, което пък не съм го направил, що пък не стана такъв. Аз примерно мога ви кажа, че се занимавам с само IT сектор, обслужване на клиенти. Обслужване на клиенти и продажба на стоки и услуги означава обща длъжност. Мога да митиш и някакъв склад. Мога да обслужваш какво? Да си част от процеса обаче. Там да си лице, това не е най-важното. Да си част от процеса. Аз примерно там, където живея, съм част от обслужване на себе си обаче. Какво означава това нещо? Ми обслужвам себе си, поддържам себе си, чистя, поръчвам това, което е нужно за живота на един човек. И така. Започваме с 127 програми или накратко скандално метър. Какво означава скандално метър? Скандално метър означава колко скандал си правил, защо си правил скандала, поради какви причини и дали си прав. Знаете, понякога като по този знаменател, пътна безопасност. И IT сектор. И обслужение на клиенти. Защото вие сте ми не клиенти, а вие сте ми като хора. Аз съм като дял Коледа, принципно. Българският донат, българският доброволец дарител. Втората програма е решено метър. Решено метър какво означава? Какво решение да вземеш, какво да направиш за живота си? Какви проблеми имаш, какво да направиш, така нататък? Общо взето, накратко. Радиално мнение метър е това, което ви казах. Радио мнение метър също, както и мразен метър. Защо мразите? Поради какви причини мразите? Защо така мислите? Защо ви е мнението? За медиометъра също. Трансформите е точно ясно, но ако е да разтягаме лакуни като анализ за статистика по общология, не е проблем. Но трябва ясно и точно да целите в радио мнение метъра, трябва да целите точно ясно, както аз във разстрелях всичките. Принципно, не е лесно като нулев мултитрилионер в Нью-Йорк, обаче няма такова нещо. Принципно, не е смешно, принципно. И нулев мултибилионер за Европейския и Евразийския съюз. Сега, аз никога няма да тръгна в този филм някои хора да се изправят срещу мене и като се събрат всички в един, да кажа, а аз съм нулев трилионер, обаче съм мултимилионер. Ти имаш ли 1 милион долара, евро или паунда? И аз бих казал, не. Нямам такава цел.
Но ако го направите, не е проблем. Като събрете всички приятели, събрете всичко, каквото ви е. Това, което е вашето, не е проблем. Подкрепям ви, може да сложите един subscribe в моя канал, между другото. Ще ви бъл благодарен много. I hope. Безплатно грамотно метър. Това е безплатно грамотно метър. Това е безплатно да се изразиш мнението буквално. Наречено ти си луд. Добре. Аз ако съм луд, защо съм луд? Поради какви причини съм луд? Аз просто казвам, че си луд. Да? Ако постоянно решавате IQ тест, моля ви се, спрете да обиждате. Защото ако почнете да решавате всякакви IQ тестове, накрая не може да спрете паретено и също, повторително и също. Платено метър какво означава? Значи колко пъти кажете платено, еми в медията, която е платена, платено, пише е платено. Защото е си и платил. Примерно сам. Или не е успял. Нямало е място. И нали, в радио, медиа, спонсор, извънредно. Някакъв тип реклама, маркетинг. Платено метър. Това е всъщност. Също така аз това, че имам собствена медия, не означава, че съм поредния, който като се го дали някои пъти в медия, в някакво радио, някои пъти, е забрал какво, как съм обърнали внимание. Това са пълни глупости. Така, презентационно метър, знаете ли какво означава? Презентация, по какъв начин предлагате нещо. Продавате, предлагате, искате да се изразите по някакъв начин. Качествено слушателно метър, знаете ли какво означава? Да слушате и да по някои ми се слушало в бразната, да слушам, обаче да не го чуя човека да му каже нещо, или когато много рядко е, аз винаги съм се поправил. Най-лошо, когато говориш да не те разберат или просто ми отговор. Ми не ме интересува. Застрелян, убит. Правилно говорено метър означава. Това е част от отговорите относно моите програми. Правилно говорено метър означава правилно да говорите български език. Correctly speak Bulgarian language. Аз имам в момента малко лапсуси, но се извинявам за което. Дори препоръка с музикалната индустрия, филмовата индустрия, театралната, оперната. Но не за обслужване на клиентите, то това не е лесното. Имам предвид както аз се занимавам с това нещо. От здравна гледна точка. Препоръка просто, защото и аз така гледам здравето на първо място. Все едно да сложите някои точки от дясно, принципно, или от ляво. И да сложите една хармоника и представите се да се променя гласа по някакъв начин. Да, между другото забрах нещо. Гърлометър. Това е 128 програма и гласово промено метър, 129 програма. Точно това, което ви го обяснявам. Или накратко 130 програма. Проблемометър. Защо казвам все метър? Ако мини метър, докато не разбереш, че трябва някакъв проблем има. Общо образователни за всяко нещо. Наглометър какво означава?
да кажеш нещо, да не те разберат и пак да почнеш по същия начин. Сега ще ви кажа едно нещо. Аз, като съм бил малък, винаги съм разбрал хората по всякакъв менталитет, начин на живот, съобразителност от тяхна страна, мини и на всякаква възраст. Всички от демографията, защото съм завършил ГГВ, Софийския университет, Софийския университет, демографията знам всичко. Явно и демография съм завършил, и обаче нейнометъра относно Географски факултет, Софийския университет и дистанционно факултета по комуникации. Аз забрах кой беше факултет, дистанционно в Ново български университет, това е едно обучение. Част от бакалавър от факултета, от една специалност, но не е бакалавър, тясно специализиран, бакалавър 4 години или магистратура, прямо сме. Нанометър какво означава? Нанометър означава 116 килограма, означава, ако те питам някой, дали те питал изобщо, и примерно, в този случай създавам 131-а програма Анкенометър. Анкенометър. Метър. Това е 131-а програма. Какво искам да ви кажа? Чакайте малко. Малко пушнах да се опърх. Това е за минометър всъщност. Точно това е свързано между другото, но поете анкета за допълнителен доход между другото. За жалост, знаете едно, от 2011-2012 година имам опис това нещо. До година ще стана 10 години между другото. Не съм спешал някакво из някакви пари, но съм с допълнен доход. Но пак е допълнителен доход за мен между другото. Сега ще ви кажа, вие мислите, че съм някакъв от поредните, които всичко казват и са кръгловувам. Не точно така. Рекламометър, знаете ли какво означава? Рекламата. Едни са subscribe, мога ми направите принципно, едно лайкче в YouTube или в Facebook. С моите имена, той е най-нов, ентен най-нов. Рекламометър, знаете ли какво означава? Ако мини метър, ако сте ме харесали по някакъв начин относно моите подаръци, мога ми сложите примерно по едно subscribe в YouTube. Безплатно. Но аз имам много голям бонус между другото. От когато съм имал право да се изразявам мнението правилно и кога съм бил най-добър в мнението. В IT сектора съм бил най-добър в мнението от 2001 година до сега. Най-сега пак, даже от 2000 година. Но от 2004-та, ако трябва да съм честен, съм по инициатор нометър, 115-та програма и ненометър казах ли го? Казал съм го, да го кажа по този начин. Приятелскометър, знаете ли какво означава? Това е 94-та програма. Като приемите рекламометър беше 93-92 маркетинометър. Приятелскометър, знаете ли какво означава? Всяко нещо, първо, какво е приятелство? Какъв ти приятелство? Колко е голямо приятелство? Какъв е срока? Поради какви причини? С каква цел, с какъв план? Познато приятелство, познат човек, приятелство. Приятелство е когато не е свързано само с да помогнеш винаги на някакъв човек. Приятелство означава много хубаво спомене. Дори дистанционно. Фалминометър, знаете какво означава? Аз ще ви